И здравейте хора, аз съм Боби Бурята БГ и днес ще си ще, ще се реванширам, защото не може да чак толкова бързи да видите, че клипа стана твърде дълъг и не можах да си напиша паролата, забравих си. И аз се очудих. Но в предишния клип исках да ви покажа едно нещо и вие точно сега ще го видите. Само да заради света. Да, ще изчакаме. Да. Ето. Чакай сега. Ето вижте хора. Ако сте забелязваме, но ето вижте. Същитове става, вижте. Аз съм на креатив. Обърках. Объркал съм. Ето вижте, сега съм на Survival. И да. Home. Ето. Аз имам такова. What? Ой! Где такое зомби стапа грозно? Видите хора на мен не. Я? What? What the? Не. Много бързо бега. Няма значение да се въртим. И дай да се направим на креатив, защото и да хора, значи да се реванширам, ще на град. Ето. Чакай първо да видим какво
какво интересно има тук. Да, хора, значи и трябва да е някъде тук. Ако няма направо чисто, няма да има. What the hell? Не откривам. Чест. Няма хора, за това че сега да ви покажа как да се направи портал и да... Опа! Както виждате, хора, има нов апдейт. И да, това преди нямаше, вижте, може да държите с лявата ръка нещо друго, нещо какво ли, не знам какво е. И с дясните може да държите друго, но аз тествам. И да започваме с портала. Първо, чакайте хора, искам да се опитаме да направя едно нещо. Дали ще се получи, не знам. Но да се опитам поне. Айде бе, къде е от крипърално? Забравих му името, как се казва. Ето тук. Ето го. И сега ни трябва лист хартия. Къде? Ето. Един крафтинг тейбъл. Ето тук. И не се получи. Да започвам с портала, да не вълна от тая. Значи ще трябва... Извинявам се за кашлянето, хора, но който знае лекарство, да пише долу в коментарите, защото вярвате ли, че съм толкова болен, даже вече има заболя устата да кашлям. Затова хора, ако знаете някакво лекарство, което това лекува бързо, моля ви се, напишете го в коментарите. Ето вижте, вече даже останах и без глас. Ето как се прави, хора. И да, ето как се прави. Ето към края портала. Вижте як тук.
Чакай, вижте я. Вижте. Как се чупи. Как се чупи. Пук! Больно се това викам. Оф. Аз съм идвал накрая, хора. Опа! Ще си изляза. Сега хора, не знам защо не се получава. Но ще ви покажа нещо друго път. Пръстето да взема. Опа! Опа! Пръсте. И вижте с какво се командва. Ето. Ето вижте. Водите с морков. Ди! Така слиза. Ди! Да го убием този. Да го убием, ба. Сега хора. Хванахте, нали? Надявам се да сте хванали. Сега хора. Само да направя още едно нещо и ще приключвам клипа. И да, хора, надявам се да ви е харесало. Харесате го, споделете и се абонирате. И ако искате, разбира се, и както казах, ако знаете някакво лекарство, пишете долу в коментарите. Да, хора, и чао.